Вижте тук как записва долу. Запис пише. За такива дете не могат четат. Колко време записва? Няма нищо. Боли кура. Правилна хикс. Тя че това глека не отиде чува. Нищо. Тук има втори опит за видео, защото първия беше провал. И затова ли толкова се прахме, бе? Тук актьорите се измориха, оператора Хептен и се приби. Снима на сляпо тук половин час и мисля, че снима. Бах, малко човек, не знам. Това не знам колко кила е кеп сега. Ти имаш кеп, бе, Кристияне? Кеп имаш ли? Куч се валя, фани подари. Не остана ръка. Май, че нямам ни пелети. Те много хубави. Те са много бързо разтворими на Скопекса. Щом дъжда ги заваля и за 2 минути бяха разтворени. Аз чуя за какво толкова бързо кълбе на тях. Аде се, бе. Не се предава, човек. Не знам дали ще мога го кепна обаче. Не е толкова голям, бисере. Просто отдавна не си валя голям шаран на матч. Не е толкова голям. Не бе, той не е голям. Аз съм казал, че е голям, ма. Но прави хубава борба. Някакъв зор дава, брат. Аз съм казал, че е някакъв голям. Кристияне, кеп искаш ли, бе? Тя ли да ще мога го скарам, човек? Брат, аз съм го ковнал отстрани. Отстрани и ковнал. Той не си го ковнал, той сам се ковна. Така не, ама. Отстрани. Но затова толкова зор да. Ами къв този човек кеп, бе. Арите, ооо! Оправи кепа, бе. Тай баф оператора и ти, бе. Той се оправи, бе. Да взема на Кристиян кепа. Мое там, чак. Миши да го взема. Още блей. Ти ще го кипчосаш. Устата му е просто така, че се струва. Аре, ела тука, бе. Няма човек, ти шумо. Аре, бе. Другия вариант е да му е излезнала куката и там да си го зашил после. Аре, Матиньо, ела фай, ще има. Отстрани е ковнат, отстрани си е ковнат. Аре, бе, кеп ти му Брат, пъти, бе. аре, фане толкова кеф, колко не става, брат. Не иска, не мога. Да взема хубава кеп. Ходи, дей. Аре, пускай го толкова апарат. Да ти сложи телефона на ръката и си търдай. Тук има криза някаква. Гледам, трябва да съм оператор и кепчар. Ай сега снимай как ти псовка сега. Но искаме така отгоре, Живко. Сложи го точно на дръжката на кепа. Аре, бе! Ти го дай ли настрани да го еба? Гледай го. За какво държиш кепа, бе, от тай папа? Ами, то отиде настрани, къде беше кепа? Где се ще скъсал? Пусни. Колко би го кепа долу в водата. Где гледа на телефона, постоянно гледа кепа? Не гледам те въобще телефона, той дойде отстрани. Да ти улаби, Марене! Аре,